Здравей, Ихсан. Здравейте. Исках да погледам земята, за това се забавих. Извинявай. Няма нищо. Как сте? Добре, благодаря. Изненадах се, че ще дойдеш. Ти не си ли на меден месец? Самолетът ми е след 2 часа. Сериозно? Добре. Хайдар, да свършваме по-бързо. Честито. Благодаря. Прочети го добре, Ихсан. Ако нещо не ти харесва, ще го променим. Чакайте малко, за къде бързате? Какво търсиш тук, Азер? Баща ми ме прати. Направил е проучване. Какво проучване? За земята. Баща ми каза, че Раза иска да ни измами. Земята ни струвала 3 пъти повече. Не, аз определих цената. А баща ти? Казах му, че ще платя колкото поиска. Имам и свидетел. Точно така, вярно е. Ти какво? Лъжец ли ме наричаш? Казвам само, че баща ти е разбран човек. Да беше се метнал на него. Азер, успокой се. Спокоен съм. Няма да се обаждам на баща ми. Но и ти не се бъркай. Ние с Раза ще се разберем. Какво се опитваш да постигнеш? Тази няма да я бъде Раза. Яхвай си коня и се махай от земята ни. Нямам работа с теб, младежо. Аз баща ти. Стига празни приказки, Раза. Вървете си или ще стане лошо. Азер, щом се осмеляваш да ми говориш така, явно си забравил плесницата, която ти ударих. Не се занимавай с мен. Изчезвай от тук. Азер, не дей! Изчезвай, казах. Азер! Хайде. Добре, така да бъде. Джанип, да тръгваме. А те да правят каквото искат. Азер, хайде. Раза! 2 дни по-рано. Благодаря, мила. Стой, стой. Къде отиваш? Как къде? На сватба? С тези дрехи не може. Какво ни е на дрехите? Момче, господин Сеид ни покани. Покани цялото село на сватбата на сина си. Ела за малко. Имаме проблем. Какво става тук? Този се прави наважен. Не ни пуска. Що за безобразие? Как така не пускате моите съселяни? Този мъж е бодигард. Господин Азер го е наел. Това е мода на сватбите. Влизайте вътре. А ти се разкарай. Но, господин Сит, стига приказки. Изчезвай. Какво е това? Нови обичаи ли налагате с Азер? Много съжалявам. Азер се разпореди така. Знаете, аз нямам думата. Да беше ме попитал. Не се ли сети? Боже. С годините започваш да оглупяваш.
Скъпи гости, днес сме се събрали тук по един важен и щастлив повод. Добре дошли на сватбената церемония на Ихсан, сина на уважаемия господар на Сарагьол, господин Сеид Баразулу, и на дошлата от Истанбул госпожица Дила. Дори този се подмазва на баща ми. Баща ти го е наел. Виж колко горд изглежда. Това е пътят на всички млади двойки. Но да преминем по същество. Молбата ви беше разгледана. Не бяха открити пречки за сключването на вашия брак. Вие, Ихсан Баразулу, вземате ли за съпруга Дила Юджел, без ничия принуда, в болести и в здраве, в добри и лоши дни, докато смъртта ви раздели? Да, Вие, Дила Юджел, вземате ли за съпруг Ихсан Баразулу, без ничия принуда, в болести, в здраве, в добри и лоши дни, докато смъртта ви раздели? Да. Свидетелите съгласни ли са? Да? Да. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Желая ви щастие. Честито! Батко, настъпи я! Бог да ви даде безкрайно щастие. Живейте в мир и разбирателство. И винаги се подкрепите във всичко. Благодаря. Ихсан. Какво става? Аз нали танцувам? От първия миг, в който те видях, знаех, че ще стана твоя съпруга. Защо тогава трябваше да те гоня толкова? Не исках да разбереш веднага, че съм луда по теб. Затова се преструвах на недостъпна. Аз съм най-големият късметлия на света. Обичам те. И никога няма да спра да те обичам.
Дженип, подай ми пистолет. Господин Хайдар иска днес да се срещне с вас. Кой е той? Икономът на господин Раза. А, този ли? Извикай го. Днес ще приемате ли селени? Днес е петък, нали? Значи? Помислих си, че ще искате да си починете след сватбеното тържество с нощи. Срещите с селените не ме изморяват, Дженип. Мой дълг е да ги изслушвам. Ако някой ден ти каже, че съм се изморил, удари ме. По-полека. Извинете ме. Няма ли добро утро? Добро утро на всички. Добро утро, татко. Добро утро. Добро утро, татко. Ихсан и Дила още ли не са станали? След първата брачна нощ, нормално е да не са станали. Много е красиво, нали? Да, Тогава защо да заминаваме? Не сме длъжни да живеем в Истанбул. вече говорихме за това. Знам, че говорихме, но Виж, не ме притеснява да живея тук, а не в Истанбул. Притесняваме това да живея в една къща с баща ти и брат ти. Особено с баща ти. ако не те познавах, щях да реша, че го подценяваш. Не, разбира се. Баща ти е господар. Носи пистолет, има земи, прислуга. А аз съм само негова снаха. И какво от това? Не знам. Всички тези обичаи, селски традиции. Ихсан, не мислиш ли, че изглеждам смешно до баща ти? Ясемин, Да, господине. кажи на младоженците да стават. Добре. Те се ожениха с нощи, господин Сейд. Да не ги притесняваме толкова рано. При нас всичко е според обичаите, госпожо Ерен. Децата не бива да сядат на масата след възрастните. Разбирам, но... Нали утре заминават на меден месец? Нека поне сега ги види за малко. Господин Ихсан, Да, господин Сейд каза да слезете на закуска. идваме. Обещавам ти, повече няма да отварям тази тема. Важното е да съм с теб, без значение къде. Хайде, чакат ни на масата. Дила реши ли окончателно? В Истанбул ли ще живеят? Да, Султан. Дила получи предложение да стане съдружник във фирмата, в която работи. Не бива да зарязва кариерата си, за да дойде тук. Какво намеквате? Ние тук да не живеем в пещери. Тук няма ли нужда от адвокати? Нали Ихсан е адвокат? А и той не държи толкова да живее в Истанбул. Младите ще си решат. Но съгласете се, че като адвокати ще имат повече работа в голям град, като Истанбул. Ясно. Ихсан иска да живее тук, но съпругата му държи повече на кариерата си. Батко си намери майстора. Азер! Успахме се, извинете ни. Добро утро. Добро утро. Благодаря. Какво е това мълчание? Защото закъсняхме ли? Не, моля ти се. Татко не иска да живеете в Истанбул. Затова. Татко?
Истанбул е на час път от тук, господин Саид. Защо преувеличавате? Да, целият ни живот е там. Работата ни, средата ни, приятелите ни. Всички приятелства са временни, Дила. Важно е семейството. То е като земята, като почвата. Дава ни живот. Държи здраво корените ни. Толкова здраво, че не можеш да ги разделиш. Именно за това човек не може да живее без семейството. И най-здравото дърво да изкорениш, то пак изсъхва. При човека е същото. След моята смърт, Ихсан ще вземе моето място. Хиляди хора ще зависят от него. Всяка негова дума ще бъде закон. И дори сега ти да го отведеш, след време той ще се върне тук. Защото корените и земята му няма да го оставят. Истанбул е на всички, но Сарагьол е единствено на семейство Баразоглу. Разбрали ме, дъще? Стига толкова нравоучения рано сутрин. Ако позволиш, бих искал да поднеса на съпругата си сватбения подарък. Добре. Подарък ли? Ела. Хайде, ела. Затвори очи. Вече може ли да ги отворя? Отвори очи. Ихсан за мен ли е? Всъщност беше мой, но вече е твой. Актай. Актай. Хайде, ела зад мен. Ихсан, аз не умея да яздя. Знаеш, че ме е страх. Няма страшно, ще те науча. Хайде, ела. Разбира се, че ще се научиш. Снахата на Баразоглу трябва да може да язди кон. Ясно. За вас е най-важно да яздиш и да стреляш. Баща ми искаше да каже, че научиш ли се, много ще ти хареса да яздиш. Само смелите умеят да яздят кон. Откажи се, сине. Насила хубост не става. Вие нали няма да живеете тук? Кога ще идвате? Кога ще имате време за яздене? Скъпи, съжалявам. Ти ми подари коня си, а аз ти развалих настроението с моите глупости. Няма нищо. Мислех, че покрай коня може да харесаш и мястото, но щом не искаш. Скъпи, аз харесвам това място, но просто не мога да живея тук. Притеснявам се, ако закусвам със свекър, държащ пистолет. Моля те, разбери ме. Но той е местният господар. Има много врагове. Пистолетът е предпазна мярка. Ами ако не дай Боже някой от враговете му стреля по него? Именно за това говоря. Такъв живот не е за мен. И за теб не е. Дила. Хайде.
Ихсан, Хайде! Как е, господин Рза? Надявам се, че е добре. Добре, благодаря. Помоли ме да ви предам почитанията му. Благодаря. Извинява се, че не присъства на сватбата. Знаете, беше в чужбина. Господин Сейд, ще премина направо към повода за моето посещение. Добре. Господин Раза планира да отвори фабрика за мляко и млечни продукти. Успех. Благодаря. Само, че това няма да бъде обикновена фабрика. Бихме желали да построим и чифлик за едър добитък. Затова от доста време търсим да закупим плодородна земя. И накрая намерихме. Така ли? Къде? В северната част на Сарагел, в местността Дикен Лидиус, т.е. ваша земя. И? Господин Раза помоли да ви попитам дали ще му продадете тази земя. Вие определете цената, няма да се пазарим. Баразуло. До сега не са продавали или подарявали земя. Обаче няма смисъл онази глинеста земя да запустява. Господин Рза иска да построи фабрика. Хубаво. Така ще има нови работни места за селяните. Точно така, господин Сейд. Бог да ви поживи. Колко искате за тази земя? Кажи на господин Рза, че ще му я дам за 200 000. Добре, господин Сейд. Но има и още нещо. Какво? Ами, господин Раза иска сделката да бъде сключена по-скоро. Ако ви е удобно, утре ще ви дадем парите и ще уредим документите. Аз не разбирам от тези работи. Синът ми Ихсан е адвокат, знаеш. Нека господин Раза се срещне с него. Тази река е краят на земята ни, границата на Сарагел. Отсреща е Кшисо. Имотът на господин Рза. когато Азер нарича ваш враг? Да, Азер го смята за наш враг. Но нито аз, нито баща ми мислим така. Раза не ни е направил нищо лошо. А защо Азер смята Раза за враг? Преди да се ожени за султан, Азер откраднал сестрата на Раза и я довел в дома ни. Боже мой! А ти какво правеше през това време? Бях взет да те преследвам в Истанбул. Стига, разкажи ми. Раза дошъл и отвел сестра си. Баща ми нищо не казал, защото момичето не харесвало брат ми. Но познаваше Азер. Ядосал се на Раза, нагробил го. Тогава Раза го зашлевил. Пред баща ти? Да, но баща ми пак нищо не казал, защото Азер си заслужил песницата. Става ли дума за справедливост? Баща ми е безпрекословен. Всеки му заслуженото. Същият е като дядо ми Али. Не вярвах, че толкова лесно ще решим този въпрос. Много ви благодаря от мое име и от името на господин Раза. Моля, моля. Важното е да живеем в разбирателство. Това е основното в живота. Бъдете жив и здрав, господин Сейд.
Довиждане. Поздрави на господин Рза. Ще му предам. Господин Сейд, не е моя работа, но не давате ли земята на твърде ниска цена? Там има само тръни и камъни. Това е Дикия Лидиус. 200 хиляди дори са много. Преди време господин Раза много ни обиди. Да бяхте му поискали повече пари, като реванш. Не е твоя работа да коментираш постъпките ми. Щом така съм решил, така ще бъде. Разбира се, господин Сейд. Пригответе ми стаята за приема. Веднага. Когато говориш за баща си, очите ти заблестяват. Сякаш тайно мечтаеш да бъдеш като него. Ако в кръвта ти тече кръвта на Саид Баразулу, не може сам да избираш как да живееш. Това е нашата съдба. Има съдба, но има и свободна воля, любими. Например, ако баща ти даде населените половината от земите си, ще живее спокойно с останалата част. Защо му е нужно да бъде господар? А селяните дали ще искат това? Разбира се, защо да не искат. Ти не си живяла тук. Не познаваш местните нрави. Селяните са свикнали да имат господар. За тях без господар няма ред, а без ред няма живот. Всички вярват безпрекословно на господаря си. На думата на Саид Баразулу. Кафето на господаря. Влизай. Какво става, Зейнел? Имам проблем с този глупак. С Халил? Да, Влизай. Благодаря, госпожо Хайрие. Да ви е сладко. Добър ден, Зейнел. добър ден, господине. Какво ти е на крака? Той ме простреля. Глупав нещастник. Извинете ме. Защо го простреля? Защото минаваше посред дощ през нивата ми. Реших, че е крадец. А се оказа Зейнел. Откъде можех да знам? Да беше извикал. Да беше попитал кой съм. Нали така, господин Сейд? Но той е простак. Стреля без да каже и дума. Това е истината. Извиках, разбира се, че извиках. Ама той не отговори. Затова стрелях. Ихсан, какво става? Какви са тези хора? Тихо, ела. Хайде. Това са селяни, дошли за деня за жалби. Деня за жалби ли? Какво е това? Ела, хайде. Хубаво. И какво искате от мен? Казвайте. Искам справедливост. Заради този глупак дадох сума пари в болницата. Или ще ми възстанови тези пари, или... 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 Вие решете, господин Сейд. Не го направих нарочно, стана грешка. Дженип, Да. вземи пистолета и го дай на Зейнел. Зейнел, нали искаш да бъда справедлив? Простреляй, Халил, но в кръка. Не дайте, господин Сейд, моля ви. Замълчи! Не аз, Зейнел ще те простреля. Хайде, Зейнел. Отмъсти си. Стреляй. Стреляй! Моля ви, не дейте. За Бога, не дейте. Не беше нарочно. Не го познах, кълна се. Моля ви, господин Сейд, Стреляй! не го прострелях нарочно. Казах да стреляш! Стреляй! Отмъсти ли си, Зейнел? От тук нататък не влизай в чуждите ниви посред нощ.
А ти? Не натискай спусъка, преди да видиш по кого стреляш. Понякога празният пистолет върши повече работа от пълния. Сега си вървете. Не исках да ти казвам, но баща ти наистина си мисли за съдия. Престани да го наричаш баща ти. Той вече е и твой баща. А и какво лошо има в това да помага на хората да решават проблемите си? Не мога да повярвам. Сериозно ли говориш? Напразно ли учихме толкова години? Има държавни съдилища, прокурори, но баща ти раздава собствено правосъдие. Не си ли му казвал, че това не е редно? Не съм и няма да му кажа, защото не мисля, че не е редно. Правото не е само в дебелите книги, а и в съвестта на хората, скъпа моя. Разбираш ли? Прекрасни думи, Ихсан Баразоло. Аз ще говоря с баща ти. Моля, не дей. Защо? Страхуваш ли се от него? Не, но не искам да си създаваме проблеми. Нали утре заминаваме на меден месец? Добре. Този поглед ми е познат. Означава, наумия ли си, ще го сторя. Добре, познавате съпругата си, господине. И всеки ден я обичам все повече. Заповядайте. Благодаря. Господин Азар, господин Джанип дойде. Помоли да ви предам. Извикай го тук. Добре. Господин Азер, Джанип, какво е толкова важно, че не можа да ми го кажеш по телефона? Хайдар дойде днес. Хайдар ли? Икономът на господин Раза. Не споменавай това име. И? Раза иска да купи земята в Дикин Лидюс. Моля? Раза иска да купи земята в Дикин Лидюс. Щял да строи фабрика. Какви ги говориш, Джанип? Честна дума, ще купи земята ви на безценица. Баща ти му я дава за 200 хиляди. 200 хиляди? Тази земя струва 800 хиляди. Баща ми полудяло ли е? Аз не съществувам ли? Как така ще продава земя без да ме попита? И точно на Раза. На мръсника, който зашлеви собствения му син. И аз се изненадах. Казах му да попита теб и Ихсан, но той ме скастри да си мълча. Нали съм слуга? А и знаеш, баща ти не се отказва лесно, когато си науми нещо. Баща ми може и да не се откаже, но Раза няма да купи земята ни. Няма да стане. На никого няма да продам и педя земя. Точка. Ясно? Вземи ми нещата. Благодаря. Хайде, добър апетит. Добър апетит. Добър апетит. Може ли да ви попитам нещо? Питай. До кога вие ще решавате проблемите на хората? Дила, вече говорихме за това. Остави я, нека говори. Колкото и да не ти се вярва, в тази къща има демокрация. Селените са науки, споделят ви проблемите си.
Но вие не трябва ли да ги насочвате към закона? Искаш да кажеш, че който търси справедливост, трябва задължително да отида в съда. Така ли? Това ли казваш? Не, разбира се. При вас това е вековна традиция и аз си я уважавам, но всичко си има граници. Вие раздавате собствено правосъдие и то с оръжие. На тази възраст вие... Тукашните нрави толкова те притесняват, че още утре заминаваш на меден месец. Да ти е сладко. Какво стана? Днес поизтеглих ушите на господин Азер. Казах му така: господин Азер, ако вие не се намесите, скоро баща ви ще раздаде земята без пари на селяните. Това не ти влиза в работата. Защо говориш така? Какво искаш да кажеш? Аз съм икономът в този дом. А и Азер ми е като син. Защо мислиш, че напоследък съм по-близък с Азер, отколкото с господин Сеид? Защо? Азер ми обеща. Когато наследи баща си, ще ми даде земята, която е до мелницата. Сериозно? Обеща ми. До сега какво съм получил от господин Сеид? Нищо. Едно голямо нищо. Нищо. Господин Сеид ще застреля новата си снаха. Така да знаете. Какво е станало? Тя изобщо не си мери думите. Опретва господин Сеид, че решава проблемите на селените. Какви му ги наговори само... Срамота. Ако се ядоса, господин Сеид може да я убие, без да му мигне окото. Снаха от Истанбул. Ихсан, нали искаше градска жена? Тази е страшна. Тихите води са най-опасни. Истина е. Явно господин Ихсан не се е усетил. Разбира се. Иначе щеше ли да се ожени за нея, познавайки баща си? Но тя не знае с кого си има работа. Хайде да се обзаложим. За какво? Аз казвам, че господин Ихсан ще се разведе след година. Няма да мине и година. Давам му най-много 6 месеца. Аз казвам, че преди Ихсан да се разведе господин Сеид, ще застреля снаха си. Обзаложихме ли се? Не. Хайде. Стига приказки. Върши си работата. Хайде. Утре в колко часа е самолетът ви? В 2, нали, скъпа? Да. Първо до Истанбул, после до Рим. Преди да заминеш, искам да свършиш нещо. Какво, татко? Мисля да продам земята в Дикени Дюс на господин Рза. Така ли? Ами, хубаво. Тя не ни върши много работа. И аз смятам така. Господин Рза щял да строи фабрика. Това означава работни места за селяните. Утре се срещни с него и уредете продажбата. Продавайте, продавайте. Двамата продавайте земите на Баразолу. А Азер да си мълчи. Изобщо да няма думата. Нали? Така ли? Ясемин! Донеси ми ракия. Нищо не му носи. Сядаш на масата след мен. Държиш се неприлично. Разбира се, вярно. В тази къща и листата на дърветата не помръдват, без позволението на господин Сеид. Иначе ще пострадат. Азер, какво ти става? Говоря с баща си. Казвам, че той прилага двойни стандарти. Баща ми.
който толкова държи на семейството, забравя за всичко, стане ли дума за земи и пари. Нали така? Кажи, татко. Азер. Знам, че не харесваш Раза. Но не ме карай да отварям стари сметки. Аз съм главата на семейство Баразоулу. Аз вземам решенията. И ти не можеш да се мериш с мен. Така съм видял от предците си, така живея. Не казвам да не продаваш земята. Но да ме беше попитал като твой син. Да ме беше попитал. Поне от куртуазия. Азер, стига толкова. Защо стига? Защо? Баща ми си замълча, когато Раза ме зашлеви. Сега продавате земята ни на този мръсник и очаквате да си мълча. Така ли? Така да бъде, татко. Аз съм жаба и не бива да си подавам крака, когато подковават конете. Но знай, че това, което ми причиняваш, някой ден ще ти се върне тъпкано. Напай! Аз да не съм куче под дяволите, да се радвам на кокалите, които ми подхвърлят. Успокой се. Как да се успокоя? Кога са ме слушали в тази къща? Защо е това отношение към мен? Защо? Ихсан е виновен. Ако той поне веднъж се противопостави на баща ти, да видим как тогава ще продаде тази земя. Ти чуваш ли се? Ихсан само изпълнява заповедите на баща ми. Той има причина да му се подмазва. Баща ти му позволи да се ожени, затова сега си мълчи. А пък Дила заявява, че не желая да живее тук. Не ме интересува. Не ме грижа. Аз си знам работата. Няма да дам на онзи мръсник и една педя земя, султан. Раза, защо те е зашлевил Азер? Това ли трябва да ти разказвам, султан? Азер? Спречкахме се. Знаеш, че аз не мога да си мълча. И той ме зашлеви, мръсник. Кога се е случило това? Преди да се оженим. Какво има, султан? Защо ме разпитваш? Какво има? Нищо. Нищо. Какво правиш? Ще ни видят за пока. Да отидем другаде. Защо не си замълчах? Не трябваше да говоря. Баща ти зашлеви Азер, защото се ядоса на мен. Успокой се. Те са си такива. Умира да спорят кой е по-голям мъж. Жалко, че майка ти не е жива. Защо? Защото и ти и Азер сте отгледани без майчина грижа. И? Виждаш? Баща ти е направил Азер нападателен, а те притеснителен. Ако майка ти беше жива, баща ти нямаше да бъде толкова властен. Не прави психологически портрети на семейството ни. Кажи, мислиш ли си и за Рим? Плановете за там отдавна са готови. Виж ти.
Ще успееш ли, скъпи? Не се притеснявай. Чакай ме с куфарите на летището. Ще дойда до 2 часа. Моля те, не закъснявай. Иначе ще останем до утре. Бъди спокойна. Чули? Добро утро. Добро утро. Спри. Добър ден, Хайдар. Добър ден, господин Ихсан. Здравей. Честито, оженил си се. Бъдете много щастливи. Желая ви всичко добро. Благодаря ти. Господин Рза, няма ли го? Реши да пообиколи земята. След малко ще дойде. Дойде време да си вземем довиждане, господин Сейд. Не чакайте децата да се наканят. Когато ви доскочае, качете се на самолета и елате. Този дом вече е и ваш. Вие елате до Истанбул. Вече имате дом там. Приятен път, госпожа Ерен. Благодаря. Майко, всичко ли взехме? Да не забравим нещо. Всичко е тук. Довиждане, Дила. И не ни забрави. Обаждай се по-често, чули? Добре. Довиждане, благодаря ви. Грижи се добре за сина ми. Ще се грижа. Не се притеснявайте. Добре. Лек път. Къде е мъжът ти? Не знам. Ето го, идва. Здравей, Ихсан. Здравейте. Исках да погледам земята, затова се забавих. Извинявай. Няма нищо. Как сте? Добре, благодаря. Изненадах се, че ще дойдеш ти. Не си ли на меден месец? Самолетът ми е след 2 часа. Сериозно? Добре, Хайдар. Да свършваме по-бързо. Честито? Благодаря. Прочети го добре. Ако нещо не ти харесва, ще го променим. Чакайте малко. За къде